Тържественият звън на църковните камбани известява края на избора и тръгването на литийното шествие към Патриаршеската катедрала, където предстои да се извърши интронизацията на новоизбрания патриарх. Главният секретар на Светия Синод прочита акта на патриаршеския избор. Понеже Високопреосвещеният светоловченски митрополит Максим получи изискуемият се от устава на Българската православна църква брой гласове, на участвалите в избора избиратели, най-малко 2/3, председателят на избирателното бюро обяви Негово Високопреосвещенство Светоловченския митрополит Максим за законно и канонически избран от клира и народа, български патриарх и софийски митрополит. Аз приех с трепет това послушание, възложено ми от Светата Църква по Божия промисъл, защото времето на атеизма беше тежко. За да се преодоляват всички изпитания в църковния живот, аз изпитвах трудности. Малко бяха леките моменти в моето служение. Но аз се утешавах с библейските слова. Възложи на Господа грижите си и Той ще подкрепи. Ваше Светейшество, добре дошли в Крайдунавска Добруджа. Благословете този хляб на нашите добруджанци и на тяхния труд. Благодаря много, да се умножава благословен хляба, да пребъдат на здраве и успех в трудовете си трудолюбивите и родолюбиви и църковни жители и на Силистра, и на цялата епархия. За много години. Много години. България за българския патриарх е любимата родина. За нейния възход той трябва да полага грижи. Божествена красота! Слава на Бога за милостта му към нас. Особено красиво е вечер, когато светлините на града огреят низината, а луната върховете на планината. Всички места са ми любими в България, както с природата си,
така и с богатството си, така преди всичко и с хората, които обитават тия места. Любимо място ми е родното село Иршак Троянско, с цялата околност, с Балкана, който така съм обхождал много често още от младини. Моите родители бяха обикновени селски жители. Майка ми, която беше от богат род, се беше оженила за баща ми от бедно семейство. Остана сирак още от малък. Благодаря им много добро възпитание ми дадоха, което аз се старая да следвам. Вяра, църковност. Майка ми беше център на духовен живот в махалата. Имаше желание, и настойчивост да получа духовно образование, да се подготвя за служител на Светата ни църква. Баща ми беше несменен член на църковното настоятелство в Оришака. Като ученик в семинарията се стараех да се уча добре и бях един между първите. Издържаха ме с голямо затруднение, ако не е слабата дума, родителите ми в семинарията. Семейството ми не е гладувало, но бедно е живяло. Во блаженном успении вечный покой подашь, Господи, усопшим рабом Твоим, найден пена и сотвори им вечную память, вечная память, вечная память, вечная память. Бог да ги прости. Като ученик бях написал и едно писмо до Зографския манастир в Света гора, да бъда приет като послушник. От това, което бях преди всичко чел за Зографския манастир, въобще за монашеството на Света гора, аз се въодушевявах и чувствах вътрешен копнеж да се присъединя към този подвиг, който се изявява в Света гора, в Зографския и в Килимдарския манастир. Това не се осъществи, но горенето ми за живот по Бога в звание на монах не ме напусна. През всичкото време живеех с него и като чадор на Троянския манастир, и като контакт с братя на манастира и особено с неговия игумен. Тогавашният игумен, архимандрит Климент Польски, беше практически моят начален духовен наставник. Духовен старец ми стана Световръчанския митрополит Паисий. Монашският живот ми даде душевно удовлетворение. Моята първа
монашеска килия беше зад кулата под гората. Скромна, но удобна за молитва килия. Българската православна църква достигнала още през X век патриаршеско достоинство, престиж и благолепие, живее с радостните трепети на предстоящия патриаршески избор. На аерогара София членовете на Светия Синод, начело с светоловчанския митрополит Максим и председателят на комитета при Министерството на външните работи по въпросите на Българската православна църква и на религиозните култове Михаил Кючуков, тържествено посрещнаха предстоятелите на руската, грузинската, румънската, полската, чехословашката и японската православни църкви, пълномощниците на Вселенската, Александрийската, Иерусалимската и Сръбската патриаршии, на Кипърската, Елатската, Финландската и Американската църкви, както и делегатите на Световния съвет на църквите и на Християнската миротворна конференция. Четвърти юли 1971 година, ден тържествен и велик, ден на радост и празненство за Българската православна църква. Членовете на Патриаршеския избирателен църковно-народен събор се черкуват в синодалния параклис. Заседателната зала на Светия Синод се изпълва с законоправните избиратели, всички епархийски архиерей, председателят на комитета по въпросите на Българската православна църква, представителите на Националния съвет на Отечествения фронт, на Българската академия на науките, на Върховния съд на Народна република България, на ставропигиалните манастири, на духовните учебни заведения и по 7 представители на клира и миряните от всяка епархия. Тържественият звън на църковните камбани известява края на избора и тръгването на литийното шествие към Патриаршеската катедрала, където предстои да се извърши интронизацията на новоизбрания патриарх. Избирането ми за патриарх на Българската православна църква, която се управлява от Светия Синод под председателство на патриарха, извика у мен голямо вълнение, защото в това време не беше просто да умреш, но по-сложно беше това да разбереш и прецениш как ще живееш и как ще изпълняваш задължението си на предстоятел на Светата Българска православна църква. Приветствие към новоизбрания патриарх произнесоха световрачанския митрополит Паисий и председателят на комитета по въпросите на Българската православна църква Михаил Кючуков,
което засвидетелства вниманието и благожелателното отношение на правителството на Народна република България към Българската православна църква, а предстоятелите и пълномощниците на православните църкви поднесоха на Негово светейшество поздравите и благопожеланията на християнския изток и запад. В заключение Негово светейшество произнесе своето първо патриаршеско слово, в което отбеляза: кръста на тежкото служение поемам с упование и надежда в Бога, с решимост да се трудя за благопреуспяването на светата ни църква, за осъществяване патриотичното църковно наследие от миналото в съвременните условия на живота. Добих увереност в подкрепата, която ще имам не само от моите събратя, синодални архиереи, епископи, свещеници и миряни, но и от свидетелството на предстоятелите и представители на единната света православна църква. Атеистическият режим върши своето да обезсили значението на Българската православна църква, вярата в нея и в Бога, когото тя изповядва и проповядва. Конкретно, бях на служба на Великия четвъртък в църквата Свети Син Мучисленици, когато дойдоха и ми казаха, че от правителството искат да наредя да не се обикалят църквите със светия по приетия каноничен начин и да не се бият камбаните. Бях категоричен в отказа си. Тия ограничения на посещение на богослужението на всички и особено на школници, на млади хора, на деца, много ме угнетяваха. Аз правях всичко възможно да се превъзмогне всичко това. Над всичко да имам интересите на църквата при изпълнение и гражданските си обязаности, които в никой случай не са в вреда или накърнение в каквото да било отношение на църквата, на нейните интереси. Не съм в това отношение правил никакви компромиси. Изживявания съм имал много тежки, но съм ги понасял за свое огорчение при всичко, огорчение не толкова лично, отколкото като предстоятел и представител на Българската православна църква, когато в някои отношение тя е била атакувана. Върху златната корона на нашата църква сияят скъпоценните камъни на апостолската приемственост и ледолетната древност, небесната святост и извънредния принос към националната, европейската и световната култура. Както е известно, Българската патриаршия е най-старата поместна славянска църква. Тя е законна наследница и продължителка на вярата и делото на апостолските ученици, които са проповядвали на нашите земи и запечатали с кръвта си своята мисия. Началните години на атеистическата власт бяха много сурови. Впоследствие позатихна това ожесточено отношение към църквата. Ясно е било, че никой не може, каквито и отношения да има към нея, към църквата, да отрече. Да отречеш църквата, значи да отречеш
цялата българска история. Но въпреки тия така настолни уроци от историята, те бяха в много отношения, в основно отношение, пренебрегвани за налагане на друга идеология през годините на атеистическата власт. Тодор Живков пожела да отида при него за среща. Той постави и такова пожелание, меко да го кажа. Архиереите по места, заедно с митрополитското си служение, да станат и председатели на Отечествения фронт. Аз му отговорих, това в никой случай не може да се допусне да стане. Комунистическата партия е атеистическа партия. Не може да се допусне архиерей да стане председател на Отечествена фронтова организация, която има за ръководство Комунистическата партия. Така каза, така е. Ама вижте какво да стане, да има обединение на народа. Викам, църквата всяка ратувала за обединение на народа и сега ратува, и за бъдеще ще ратува, но като привлича другите към себе си, а не като възприема принципи, чужди на нейната идеология. Това беше разговор. Го възпроизвеждам го. Аз отидох по решение на Светия Синод, несъмнено със съгласие на правителството, на посещение в Америка на нашите църковни общини. Септември 1978 година. Голям интерес предизвика в Съединените щати и Канада съобщението, че Негово Светейшество, българският патриарх Максим, ще посети българските църковни общини в тези страни. Първо посещение в историята на 11-вековната българска църква. От различни градове и епархии на Съединените американски щати и Канада пристигат българи, за да видят Светейшия български патриарх. Те присъстват на освещаването на митрополитския дом в Акрон. Демонстрация на желанието и стремежа на стотиците българи да запазят своята вяра и език. Добре дошъл български патриарх Максим. С този плакат американските граждани от български произход в град Сент-Луис посрещат високите гости. Тук деца, облечени в национални носии, по стар български обичай, с хляб и сол посрещат българската църковна делегация. В Чикаго много млади български семейства пожелаха техните деца да бъдат кръстени от Негово Светейшество българския патриарх. В град Диърбър се намира най-голямата българска църква в Съединените щати – храма Свети Климент Охридски. Среща на Светейшия патриарх Максим с генералния секретар на ООН Курт Валдхайм. В своето приветствие Негово Светейшество подчерта, че Българската православна църква подкрепя всички инициативи, решения, резолюции и препоръки на Организацията на Обединените нации за запазване на международния мир, за укрепване на сигурността в света, зачитане на основните права и гражданските свободи на човека. Тогава нашия министър на външните работи Петър Младенов трябваше да донесе доклад пред Общо събрание
на Организацията на Обединените нации. Присъствах заедно с делегацията, която ми придружаваше на това събрание. Когато се върнах, Тодор Живков пожела да ме приеме. Отидох, присъстваше на приема само министър на външните работи Петър Младенов. Казах му аз за моите впечатления от посещението в Америка и той от сведенията, които беше получил по своя линия, изказа задоволство. Трябваше вече след разговора да стана и да си отида и станал с патерица в ръка. Застанах пред Тодор Живков и му поставих въпроса за запазването на църквата в Перник, строена със средства и отношение на миньорите в миналото. На мен се забраняваше да отида да служа няколко пъти по няколко привидни съображения. Рушеше се църквата напълно и беше решено тя да бъде съборена, защото се намира в близост от партийния дом. А партийният дом беше строен. Впоследствие църква беше останала и то църквата с голям авторитет, изградена с труда, с лептата на миньорите. И едно от съображенията ми беше, че Дечко Узунов, народният художник, който никъде другаде образи на свети не е рисувал, там е рисувал той. И тая живопис, всичко това трябва да се събори, да се унищожи, заради това, че църквата, която е сърцето на града, ще бъде съборена заради партийния дом. Той каза на Младенов: виж да се уреди въпроса овреме. Такива бяха думите ми. И след една седмица се уреди. Друг път ме покани за среща Тодор Живков на 4 очи. Това даде повод аз да му заговоря и да направя искане за семинарията. Казах му при какви неблагоприятни условия се провежда сега учебния процес в семинарията, изпратена в Черепиш. Семинарията трябва да бъде установена тук, да продължи своята дейност в служба на църквата, в служба на народа. Това го подчертаваха всякога народа. Той даде вид на съчувствие и каза: добре, съобразителни са тия доводи, които казваш, но това е трудно осъществимо. Как ще може дворец на пионерите да бъде преместен? Това за 2 дена не става. Казвам, ако вие кажете, за 4 дена ще стане. Една седмица след това, или 10 дена най-много, имаше прием
в съветското посолство. Мина Тодор Живков през така гости на приема, мина покрай мен и ми пришепна: семинарията ще бъде върната, но именно пришепна на ухо. Това високо отличие и израз на уважението и признателността на нашата общественост към вашата активна дейност за съхраняване на вековните родолюбиви традиции на Българската православна църква, борбите на народа за национално освобождение, за заслугите ви към нашето Отечество, Народна република България. Многоуважаеми господин председател на Държавния съвет, приемам високата награда, която ми се връчва за моята скромна, родолюбива и миротворна дейност. Орден 1300 години България. У нас са установени отношения на взаимно зачитане между църква и държава. Аз искам отново да ви уверя, че ние и занапред ще даваме своя принос за благоденствие на народа ни и за по-нататъчен възход на нашето Отечество, Народна република България. Сътрудничество на църквата и лично мое към гражданската власт за провеждане на нейни мероприятия никога не е имало. Ако е имало някое сходство в добри начинания от страна на църквата и на държавата, църквата е вземала подобаващо на назначението й и положението й участие. По въпроса за мира в света, църквата е вземала участие, но в такава степен и в такава форма, че да бъде участие на църквата като църква със свои обоснования, със своя основа, с евангелски принципи, изявени в полза на мира в света. И в никой случай не в хармония с разбирането на гражданската власт. Така започна разкола. Отклоних се някои от членовете на Светия Синод извън църквата, нарушавайки канона, нарушавайки отношението на едни към други, на единство на Светата ни църква, и по свой път почнаха да провеждат мероприятия напълно неканонични, напълно несъобразени с изискванията на устава на Българската православна църква, на нейните канони, установления и така нататък, докато се разрасна в по-голяма степен разколническата дейност на духовните лица. Ние
Защо сега сме тук? Защото тук има някои говорят църковен въпрос. Никакъв църковен въпрос няма. Това си е чиста политика. Комунизма се разбира. Начало създава Максим. Нелегитимният патриарх. Бивш. Това, което е отправено лично към мен, аз с добра съвест мога и изява го прощавам. Това, което чрез мен, като предстоятел на църквата, е нанесло вреда на църковния живот, не е в моя възможност да опростя. Аз нямах никакво право, нито пред Бога, нито пред църквата, нито пред съвестта си, да напускам възложението ми от Светата църква пост в трудно време. Аз останах на този пост. Тенденцията беше да се порази пастира, за да се разпръснат овците на стадото. Това аз не мога да допусна. Предприеха се различни стъпки на принуждаване да се откаже от патриаршския престол и с уговаряне, и с заплахи. Аз устоях, не се поддадох на тях, намирах, че трябва да остана твърдо на своето служение. Намирах опора у Бога, подкрепа намирах пълна и от събратята архиереи, членове на Светия Синод, на епископите и на останалото духовенство, свещеници и намирени, които по различен начин изразяваха своето отношение и съчувствие лично към мен и към служението, което в такива трудни, тежки обстоятелства трябваше да изпълнявам. Ние всички сме вършили Божието дело, сме защитавали интересите на църквата като едно цяло. Драги събратя, деня Петдесетница, когато светите апостоли Христови били в единомислие събрани в една къща, им се явил и осенил огнени езици Дух Свети. И ние с молитва към Светия Дух изпросихме Неговата помощ за успех в нашите предстоящи заседания за благото на Светата ни църква. На добър час! Да бъдат такива срещи повечето и от Сърбия и от България, за Босилеград да се чуе надалеч. Ние поради това дойдохме, искахме да го поздравим, за това, защото той е наш патриарх. Ние сме българи и ние искаме вечно да сме българи. Няма да позволиме да се сърбизираме.
Днешната наша среща, скъпи в Господа, е още по-трогателна и вълнуваща сърцата ни взаимно, защото сме чеда от едната плът и кръв на старославния български народ, братя и сестри в топлите обятия на майка България, макар и разделени от гранична бразда по стечение на обстоятелствата. Да отворим дверите на нашите сърца още по-широко и действено в името на любовта Христова и по-специално към вас, родни братя и сестри, за да бъде радостта ни пълна. Скъпи съотечественици, братя и сестри, Светият Синод в извънредното си заседание днес, 11 януари 1997 година, с тревога и загриженост се занима с тежкото и напрегнато положение, което изпадна народа ни. Със съзнание за дълг към род и родина, Светият Синод споделя и съпреживява почестта на народа ни. Призовава всички политически сили без теснопартийни пристрастия неотложно да решат наболелите проблеми в страната. Моя принцип е бил такъв, още от началото, такъв си представя, Божието Божо, Кесаровото Кесаро, даден насока за ръководство още от Спасителя, но в никой случай Кесаровото да не накърнява интересите на Божието, защото то е Божие, то е свято, то е непреходно. Ние, които служим на Българската православна църква, трябва да имаме съзнание за светостта на светото православие, за това, което то допринася в живота на всички хора и спасение на техните души. Бог
има нужда от просвета, за да стане популярно познанието на същината на Светото православие, за да го възлюбят и да живеят с неговите истини. Всяка година се чувствам много щастлив, че имам възможност да се поклоня на тая светиня, в която духовно съм израснал още от младените си. Да се помоля на Пресвета Богородица за нейния покров. Божията майка пази България, тя пази и човешкия род според обещанията си. Аз ще бъда с вас през всички дни. Необходимо е ние с делата си да бъдем достойни за нейния майчин покров. Господ да ви благослови. Покрова на Божията майка Света Богородица да бъде върху всички вас. Върху родината и народа ни. За много години. Честит празник. Мога ли да кажа, че не съм съгрешил, че нямам грях? Това не само, че съвестта ми не може да допусне да кажа, да отида особено против думите на Свещеното писание. Нека да кажа, че грешки може да съм допускал, но компромиси за сметка във вреда на църквата никога не съм допускал, нито съм се позволявал да мисля, че мога да допусна. Моята молитва към Бога всякога е била да съхрани в цялост, в пълнота, в благопреуспяване на Българската православна църква за освобождаването ѝ от зловредни влияния на хора, които са се отклонили от истината за единство на Светата Църква и да получат вразумение, да се върнат към истината, към служение на Църквата в нейното единство. Моля се за родината, за мира в нея и в целия свят, за любов между хората, за добронамереност в отношението им. Моля се и за укрепване на единството, което го има между светите православни църкви за възход на светото православие. Моля се и за спасение на моята душа.